И какво става, хора? Добре ли в поредния клип, в който именно най-сетне, yes, няма да си говорим за Наруто, няма да си говорим за Боруто, няма да си говорим за абсолютно нищо, което е свързано с тази невероятна поредица, най-доброто аниме на света. Си говорим за едно от, може би, най-добрите други анимета, не в екшена, а може би от интелектуална гледна точка. Именно това е Death Note, хора. Да, както виждате, това е мангата на Death Note, защото... Що не, да. Няма си говорим само за самото аниме, а именно си говорим... Знаеш ли, че Light е Kira? И за някои може би отговор е ясен, за други не, но нека започваме. Именно, няма какво толкова да се обяснявам, да, знаеш. Най-големият аргумент е, разбира се, когато Рей Пембър умира, то защото просто Light прибързва прекалено много. Пембър беше като агент на ФБР от Америка, който просто трябваше да помага на Ел, за да може да намери по-лесно Кира, като по този начин той проследи Лайт, но той играеше, така да се каже, ролята си прекалено добре и Пембър директно го отряза. Проблема е, че така направи Лайт, че той да получи неговото име и да може да се възползва от това, за да получи информацията на останалите 12 още полицейски работници, не знам, на ФБР работници се там. По този начин се издаде. Именно защото мисля, че той беше единствения му или един от много малкото заподозрени. И по този начин просто не остават много. Няма логика някой да убива Пембър. Той няма врагове или поне няма информация за това. Той е нормален агент. Тък му е дошъл в Япония с жена си и просто умира. Нали? Именно и той поглежда в самото метро, ето така, нали, последните минути, което дава още по-голямо подозрение. Самия пакет, който носи, който после изчезва, дава още подозрение и просто много неща, които Лайт изпусна, които дадоха много подозрение. Именно от този момент горе-долу вече вече Ел знае, че Лайт е Кира, което много попречи на Лайт за напред. Но има и още неща, разбира се, има и още неща. И това е играта на тенис, която може би всички помним, защото беше много епично направена, но някой ще каже, те самите си казаха, че няма как от тази игра да разберат, но именно и двамата разбраха, че единият е Ел, а другия е Кира. Именно от тази игра двамата разбраха. Много добре знаем, че както Лайт или Кира, така и Ел много мразят да губят, когато става дума за някаква победа, или битка, така да се каже. И в случая играта на тенис е същото. Никой не иска да губи, но Лайт играеше много сериозно. Ел играеше също много добре, все пак и двамата са много добре на тенис, но много добре Ел знаеше, че Лайт играе много сериозно и то за победата. Именно за това той го заподозря още повече за Кира. Именно идва вече фаталния момент, в който той е напълно сигурен в това. Именно когато Ел умира, надявам се абсолютно никой да не съм му спомнил от това нещо, все пак анимето дори не е толкова дълго, мангата е 12 тома, анимето е 3-7 епизода. Камон, хора, мога го гледат за една седмица, не е толкова. Ако се цъкнали, най-вероятно, да, в смисъл, знаете преди това информация. Дано, ако е така, съжалявам, но не ми пука да се та. Та именно Ел знаеше, че ще умре скоро, така или иначе. Видите му действия, при които казва, чуваш ли камбани, които всъщност не са камбани за сватба или за нещо такова, камбани за смърт, защото, както знаете, когато някой умре, се бие камбаната, особено в някои по-малко населени места, в някои села, просто когато някой умре, наистина се случва. Именно има една сцена, при която Ел чисти краката на Лайт, или там, нямам си идея, която, разбира се, е референс към Библията, obviously, анимето, което е с големи гряхове, референс към Библията, The Most Normal Thing, когато именно Джизъс чисти краката на Юда, а всички много добре знаем какво прави той. Та, доколкото помня, нали, Ел умира и след това, разбира се, Лайт трябва да играе, нали, че не, какво се случва? Но когато го поглежда в очите, той, разбира се, усмихва, той прави това, което иска. За това той живееше, уби Ел. Браво, Лайт, браво, какъв успех в живота, браво. Но именно тогава Ел го поглежда в очите и разбира какво се е случило, че той беше прав.
Когато гледате анимето, нищо няма да стане, няма да има много разговор през това време, но ако четете мангата, която се случва в 7-ми том, ще видите, че той казва I knew it. Нали, аз го знаех, but I can't, и не успява да довърши, защото нали, умира. Което означава, нали, аз го знаех, но не можех и не се довършва, но разбира се ясно. Аз го знаех, но не можех да го докажа. И да, всъщност е така, защото има едно нещо, което най-много спира Ел. Когато той открива тетрадката на смъртта, именно, има едно правило написано фалшиво от Рюк, което представлява, че трябва, ако започне да пише в тетрадката, в продължението на 13 дни да продължиш да пишеш. Ако не го направиш, ще умреш. Именно всички помним, че тогава той нямаше как да каже да, лайте Кира, в такъв случай, защото няма право, защото беше сложил с Миса, Лайт и Миса като затвор, нали, за доста дълъг период от време, мисля, че беше около 50 дни, може повече, над месец беше, сигурен съм, което означава, че те не са писали през това време. Логично, не са писали. По този начин трябва да няма убийства, нали? Но някъде мисля, че след втората седмица започва да идват убийствата, което още тогава са минали 13 дни, но тогава все още не е сигурен Ел за това. И затова той не може да докаже, че Лайт е Кира, поради това правило, но той тък му имаше желание да опита да си жертва живота и той беше пребан и умря. Както и да е, надявам се клипът да ви е харесал, може да има още аргументи, но разбира се, трябва много да се разшифроват. Аз ви давам главните, които могат да се разберат, защото това е много интересно аниме, много интересна манга, която има много теории, много мислене и не е за всеки, няма да ви лъжа, дори на мен някой път ми е трудно, прочитам по няколко пъти изречено, тъй като в момента чета самата манга. Не е лесно, наистина, и има много неща, които още мога да ви кажа. Разбира се, има още клипове за Death Note, заради някакво обяснение, защото знам, че на български няма контент за Death Note или е прекалено малък, или са някакви подкасти, което не всеки му се слуша 2 часа подкаст за нещо. Ако имате някакви идеи, разбира се, може да ги пишете в коментарите, защото това е най-лесният начин да разбера, ако имате някакви шибани идеи. Надявам се клипът да ви е харесал, мога го лайкнете, мога да се абонирате, сега има 8525 човека и да пръсте камбаната от боя, защото така ще е много по-лесно за вас. Като кача нов клип, мога го гледате, пак че също няма интересува, това няма никакво значение. И да, това е. Ай, чао!